Хайде да направим тази романтична визия заедно. Първо почиствам лицето, слагам хидратираща база, нанасям фондютен с четка Сузана, като се старая да го нанасям равномерно. Слагам тънък слой фондютен и върху клепача. С Beauty Blender минавам несъвършенствата, ако има такива. Слагам коректор под очите и в зоните, които искам да изпъкнат. Разнасям с четка Сузана. С четка Сузана нанасям кремообразен контур в зоните, които искам да ги подчертая. Очертавам нослето с четка светла. И разнасям с четка Диана. Нанасям и на коста под веждата. Слагам течен руж с четка Диана и разнасям с Сузана. Добавям и малко хайлайт. С четка и лист нанасям пудра по цялото лице, като по-финно под очите и в Т-зоната слагам пудра с четка Светослава. Слагам пудра и върху клепача. Пръхообразен контур нанасям с четка Моника. Пръхообразния руж слагам малко над контура. Добавям пръхообразен хайлайт с четка Светослава. Фиксирам веждите. И ги подчертавам с четка Дими. С четка Адриана нанасям кафява матова сянка върху целия клепач. С пръст слагам от любимия ми хайлайт. Още малко блясък. С Диляна подчертавам долния клепач. С четка Теди правя перфектната очна линия. Много е важно, когато слагам очна линия, моделът да гледа право напред. Така имам възможността да я нанеса перфектно, без да я изкривя. С Диана премахвам несъвършенства, ако има такива. Нанасям спирала. Подчертавам с телесен молив във водната линия на окото. По този начин предавам по-свеж вид на погледа. Добавям миглички и подчертавам устните. С четка Елена нанасям червило.
и гланц.